Продължителността на деня вече доближава 12 часа, а слънцето в София днес ще залезе в 18 часа и 30 минути. Луната изгрява в 15 часа и 36 минути е във фаза 3 дни преди новолуние. Денят у нас започва с ясно време на цялата страна. Само на места по поречието на река Дунав видимостта е намалена. През деня ще бъде предимно слънчево, с незначителни заоблачавания над планините и източните райони. Вятърът ще бъде слаб, а в източната половина на страната все още ще е умерен от север. Температурите ще останат подобни на вчерашните. В момента термометрите показват от минус 1 градус на запад до плюс 6 по поречието на Черноморието. Максималните показания на термометрите днес ще бъдат между 11 и 16 градуса в Сандански. Планините днес ще предлагат перфектни условия за туризъм и зимни спортове. Ще е слънчево с краткотрайни заоблачавания в следобедните часове. Ще духа слаба по високите части умерен северен вятър, а температурите слабо ще се повишат. Максималните на 1000 метра ще са около 8-9 градуса, а на 2000 около нулата. След снеговалежите, през последните дни новия сняг на места е около 30-40 см, а общата снежна покривка достига до около метър. Лавината опасност обаче е значителна. Утре денят отново ще започне с краткотрайни мъгли край реките, а през деня ще е слънчево. Времени за облачавания са възможни след обед над Северна България. Слънчево ще бъде и в събота, когато на места температурите ще достигат около и даже над 20 градуса. В неделя с умерен и силен северо-западен вятър ще премине студен атмосферен фронт. Облаците ще се увеличат, а слаби дъждове се очакват главно в северните и източните райони. Такова време ни очаква. Останете със Здравей България!